Некъде между Ябланица и Роман. Байра е сериозен, сега ще им дали ще има бикачи. Идат, ручат. Сега че е роската топари. Байра е сериозен. Ей го роската. Първия, тук ще има бикачи. Зачуди се там. Тук ще чистиме за 4 колките. Тук няма ли мога да минате между тия двете такова? Има роска, така ще излиза тук. По-широка неговата. По-широка и да... Същата ли? Ще се изсилва. Значи тук ще е интересно да е кал. Да. Много интересно. Значи кал ли е тук, ще има големи емоции. Ще има голямо икане. Ама да им не казваш какво следва. Лекичко. И да се качиш някъде тук да снимаш. И Серджиите, албанеца, роската. Ама да дойде си тук да седнеш така да ги чакаш. Мале, големи серии ще има тук, че големи бикачи.